продължаваме с предизборните разговори. Добър ден и от ваше име казвам на Александър Димитров. Добре дошли, господин Димитров. Българско национално обединение. Да. Много думи се изговориха напоследък, господин Димитров. Има ли начин обаче да излекуваме по някакъв начин нацията от всичко това, което се натрупа като обещания? Има начин. Това е повдигане на духа на народа. И това е да се концентрираме, да се фокусираме върху духовните ни ценности, които са ни завещали прадедите с литература, с песни, с стихове, с всичко, което е нематериално изкуство при нас. И тук искам в концентриран вид да ви предам едно послание. Написах за кратко да се обърна към зрителя. Да. Уважаеми зрители, ръководството на Българско национално обединение издигна кандидатурата ми за народен представител в родния ми град Русе и Сливен. В чест на 100 години от освобождението от османско иго в Русе има пантеон на възрожденците, а в Сливен е градът на 100-те воеводия. Символиката е посланието ми е да възродим заедно българския дух и да се обединим. Защо приех предложението? Първо, западният модел и евроатлантически ценности рухнаха морално, идеологически и политически. Предстои цялата западна финансова система и економика, потънала в дългове, да рухне всички негативни последствия за нас. Ако ще Европа да стане не на две, а на пет скорости, без задна скорост на изток към Русия и страните от БРИКС, целият западен свят отива в небитието. Затова Запада непрекъснато провокира война с Русия, за да прехвърли отговорността си за банкрута. Второ, театъра на омразата и разрухата у нас, който статуквото на ренегатите с мощна външна подкрепа разиграваше години наред, омръза на всички и настъпи време да обърнем посоката. От геноцида над българския народ, наречен измамно преход, обедняхме всички, материално и морално. Загубихме най-ценното – дух и човешки капитал. 2,5 милиона активни българи ни издържаха и мигрираха навън. Трето, могъщи външни сили отдавна провокират ескалация на конфликт у нас, подобен на трагедията в бивша Югославия. Вярвам, че можем да предотвратим пълзящата гражданска война и народен съд, ако проявим здрав разум и мобилизираме общи усилия и енергия. Има път пред нас, време е да действаме. Партия Българско национално обединение е млада и набира сили. Сред нас има родолюбиви млади хора с опит, загрижени за България, с визия и воля за промяна. Откъде да започнем? От националното обединение на основа българския език и духовните ценности, изразяващи националната ни идентичност. Ключовът – време е да заговорим на един език – и в буквалния и преносния смисъл. Ключовата дума, която трябва да възкресим в езика си, за да обединим дух, мисъл и енергия, е родолюбие. Георги Раковски ни е завещал: любовта към отечеството превъзходи всички световни добрини. На въпрос към Атанас Буров: кое според вас е най-ценното качество на един народ? Това, което вие уважавате най-много? Той отговаря: аз мисля, че най-ценното качество на един народ е любовта му към отечеството. Не скромността, не честността, не и трудолюбието. Защо родолюбие? Думата е съставна от род и любя. Любов към рода. Общ корен имат думите народ и родина. Съединението на всички родове е нашата родина. Държавата това сме ние. Свързващата сила между нас е родолюбието, любовта към род, народ и родина. Противоположното състояние на любовта е омразата. Питам всеки един: можем ли да се обединим, ако се мразим и презираме? Без родолюбие няма обединение. И ще продължи да ни мачка всеки, който поиска. Когато интриганти ни провокират към омраза, те изтощават жизнената ни енергия. Даваме сила на злото, като отдаваме най-добрите си човешки черти, а развиваме най-лошите. Най-тежко наказание на предците ни в миналото е било не убийството на виновника, а
отлъчването от рода, пренебрегването от цялото село. Защото без принадлежност към родина и род, човек става скот, добитък, животно, нищо човешко не остава в него. Става като бочевия патриот, за който единствената ценност е парата. Най-добре е да придобием духовната сила, да прощаваме, като отнемем силата на злото с добро. Защото злото не се неутрализира с зло, а с добро. Да се усмихнем, ако можем, без да отговаряме на агресията с агресия. И да благодарим за уроците, които ни дава злото. Патриарха на българската литература ни казва: аз съм българче свободно. В край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Всичко любя, без изключения. Ние трябва да благодарим на политиците си до момента и да ги изпратим без мъст. Това са им възможностите. Те направиха каквото можаха. Всички сме виновни за състоянието на държавата ни с действие или бездействие. Важното е от тук насетне какво правим. Известният психолог Валерий Синелников илюстрира последствията от омразата така. Когато мразим съседи, шефа, депутатите в парламента и ги наричаме бокуци, продажници, предатели, измети и така нататък, подсъзнателно материализираме и утвърждаваме такива личности в средата около нас. Не виждаме ли резултатите от това през последните 27 години утвърждения с тела, всички са маскари? Напоследък е модерно български политици да говорят за език на омразата, да ни получават. Какво да кажем за тия от тях, които с думи и действия провокират омраза в българския народ? Ето два фрапантни примера. Първият. Имаше един външен министър, който каза майната му на православието. Вторият. Борецът за майчин език в държавнотворната дейност, избори, агитация и така нататък на българската държава. Езикът, кажете ми, коя е родината им? Излиза, че обичат българската земя, но без българския народ, както ни обичаха римската, византийската, латинската, османската, руската, британската империя, Третия райх, Съветския съюз, сега САЩ, четирите бази. И сега нещо е актуално. Кажете. Турският министър на социалната политика и сигурност Мехмет Мюезин Оглу покрай изборите у нас го заболя за България, вероятно заради подобни достуци, цитирам. Приятелства, да го кажа, да. Приятелства. Ние изгубихме най-хубавата част от Балканите. За нас остана окървавената част. Така и така, Османската империя загуби справедливо най-хубавата част и се разпадна. Предлагам в името на приятелството или дослука, както е на майчин език, да. Република Турция да върне на България останалата окървавена част от младотурците чак до Босфора, напоена с кръвта от геноцида на тракийските българи. Нека тя не провокира повече болка от миналото в Анкара. Мехмет ефенди, сърдечните болести са световен проблем. Иначе, великият туран на Кенан Еврен и Тургут Юзал провокирали възродителния процес у нас и стратегическата плитчина на султан Ердоган и Давутоглу скоро са на път да разкъсат Република Турция поне на три части. Война ли иска Турция? На Ирак, Либия, Сирия ли иска да заприлича? Който прояви агресия в 21 век, губи и това, което има. А Турция има какво да загуби. И най-лошият мир е по-добър и от най-добрата война. Вятърът на промяната за духа. Благодаря ви. Това е обръщение. И аз ви благодаря за това обръщение. Слушах го внимателно. Искам да ви кажа, че съдържа интересни неща, но едва ли ще могат да се реализират в близките години. Вие все пак сте една така млада партия, която обединява стремежите на млади хора, както и вие казахте. 10 малки партии са обединени в БНО. Сега, на какво разчитате? Къде залагате, освен на духовните ценности, за да мотивирате избирателите да пуснат вашата бюлетина номер 20? На това, с което всеки ден човек гласува. Това е да. В магазините. 800 милиона евро да. Всеки месец
отиват в чужди държави. Те с тези вериги мачкат при нас българския производител на селскостопанска продукция. И не само. Добре, това означава ли, че вие ще се борите за прекратяване на тези концесионни договори и на тези неизгодно сключени сделки за България, както разбирам? Значи, с концесионните договори би трябвало да се преразглеждат доста неща, но чисто не би трябвало, според мен, да се влиза в забранителни режими. Държавата трябва да има регулаторни режими, а не да забранява различни дейности. Но в рамките на разумни граници, защото сега има регулаторни режими, но бизнес се казва, че са толкова много, че някой път спират и спъват по-точно самото производство. Естествено, но трябва да е балансирана властта. Не, нито трябва да има диктатура, нито трябва да има безвластие. Защото човек се изражда. Да. Властта се изражда и губи своя смисъл. Все пак трябва да има и дисциплина в държавата, трябва да има изкуство, трябва да има култура, защото много малко напоследък в вас, когато идват тук при нас гости, свързани с изборите, много малко се говори за културата. Оставете историята, но културата почти не се застъпва. И аз така разгледах някои от програмите, почти не се споменава. Значи, когато говорим за дисциплина, да, хубава е дисциплина, обаче има един педагог, Джон Лок, мисля, че беше педагог, да. Който казваше, робското възпитание създава робска психика. Ние все пак сме, искам да сме свободна държава, защото не сме. Но ние ще станем свободна държава, ако освободим психиката си. Еми, ние трябва да освободим първо духа и мисленето си, за да станем свободни и да можем да устояваме тази свобода. Иначе няма как да се получи. Ами, точно за това исках да ви кажа за това какви са пътя, който бихме тръгнали. Според мен, защо трябва да наблегнем на земеделието? Да. По принцип, извинявайте, че ви прекъсвам. Да чуем един зрител и след това се връщаме. Добър ден. Добър ден. Слушаме. Аз мисля, че тези националистически партии 100 ли станаха на брой, 200 ли, 300 ли, по 5, 10, 15 и 20 човека. И въпросът ми е при тази глобализация, тези хора мислят ли с главите си да се затвориме ние в България, да се гледаме нашия интерес и го слушам господина 800 милиона евро на чужбина, а оттам като не дават по 2, по 3 милиарда, нищо ни казва. Така, добре, чакайте сега да се разбереме и с вас. Това са виждания на Националното обединение и аз не чух никъде, уважаеми зрители, къде той казва, че трябва да се затворим държавата. Сега, нека да слушаме внимателно и да коментираме, да. Първо да уточним в зрителя, защото много се бърка понятието патриотизъм и национализъм. Да. Маршал Де Гол казва следното. Патриотизма е да обикнеш първо собствения си народ и собствения си род и народ. Това, за което говорихме, да, за родолюбието. А национализма е първо да мразиш останалите. Значи, нека да не бъркаме понятието патриотизъм и национализъм, защото много политици и много хора се бъркат в него. Това е много съществено. Сега, първо не забравяйте, че не се притеснявайте, защото в тези моменти се обаждат и зрители, които са подготвени да се обаждат, представители на други политически сили. Естествено, че има такива неща, но все пак трябва да приемаме нещата и да видим дали в България може да се осъществи диалог между различни политически настроени слоеве. Явно, че трудно ще стане. Аз не говоря това да се затваряме, като говоря за тези 800 милиона евро. Да. Просто ние предлагаме алтернативата как тези 800 милиона евро ние да ги вложим в качествено производство на биопродукти, които е качествена храна. Да. И защото това, което продават във веригите, далеч не е това. Значи, само един пример ще ви дам. Кученцето на моята приятелка, пекинес, най-обикновен пекинес, подава му банан,
който е купен от веригите. Е, кучето яде ли банани? Значи, яде всякакви плодове, яде, просто тя го храни от ръка, готви му, най-добре го обслужва. Хубаво, да. И подавам му банана, то си обърна главата и не го понече. Попитах, яде ли цитрусови, мандарини, портокали? Не. Попитах я, добре, какво яде? Каза, обича диня, обича пъпеши, обича круши, обича ябълки. Да, да. Да, това исках да кажа, че от кученцето е пълно от мнозина от нас, които купуваме бокуците, които се продават във веригите. Защото, като отидох сега наскоро в едно от веригите, няма да я казвам, нали, не, дайте, да. Да. Плодовете, цитрусовите, бяха опръскани с ортофенол. Какво значи това? Ами това е една много силна токсична, той по принцип се ползва за дезинфекция, но фенола по принцип е много силен, много силен токсин. А защо ги пръскат с тях? За обезпаразитяване, но има далеч по-различни, по-ефективни обезпаразитяващи. Добре, да кажем няколко думи. Имате ли вие във вашата програма така намерение да подпомагате културата в България, да подпомагате, разбира се, и учебната система, да се промени нещо в учебните материали? Да, имаме, но ние трябва да просто да осигурим финансите за тези дейности. И ние точно това имаме като програма. Как ние да се самоподпомогнем? Защото след някоя друга година тези европейски програми ще секнат. Значи, да, ще свършат тези субсидии. Само едно ще ви кажа, за 2015 година от 1 милиард отделени за земеделие, 800 милиона са отишли в 5000 образования, които са подставени лица на около 100 човека. Да. И значи за всеки един човек по 8 милиона, 8 милиона лева. Да. Докато останалите 200 милиона лева се разпределят, остават за около 371 хиляди стопанства. Средно по 500 лева за едно стопанство. Добре, имаме една кажете минута ми какво може да правите за 500 лева, какво земеделие може да разбирате. Това е убийство на българското земеделие. Това не е субсидиране. Кажете сега накратко, имаме една минута и 20 секунди. Какво ще направите, за да мотивирате повече хора да гласуват за вас? Какъв е начинът? Ние искаме да свържим хората да гласуват с парите си за екологична продукция. Mm-hmm. Ние да създадем, да свържим клиента, крайния клиент, с производителя. И целият този процес да бъде прозрачен, да бъде контролиран, да има биостандарти, с които да спечелим доверието на клиента. И тези 800 милиона евро, от които 60% българина дава от тях за храна, които са около 500 милиона евро, 480 милиона евро, да отиват като инвестиция за българския производител и за българското производство. Значи това е на месец. 1 милиард лева печалба. Което... Добре, трябва да приключваме. Аз ви благодаря за гостуването. Ще се видим още веднъж, може би, по време на кампанията. Благодаря ви. Благодаря ви за посланието, което отправихте към българските зрители. Успех с бюлетина номер 20, нали? Да. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.